Не ви чувам. Ми как ще ме чуваш, като имате... Ами не ви чувам. Еми аз какво да не прави, че не ме чуваш? Аз се приключвам часа и се обаждам на директора. Край. Нали напусна госпожата? Да. Да, бе, чисто си на директорката. Кръстю, как джойна, бе? Аз го поканих. Аз съм хакер, момче! Аз го поканих. Иванка е тука! Кой е тук? О, не. Оле, вие сте отвратителни, честно ви казвам. Да. Да, сама ли се махна госпожата или някой я махна? Сама се махна. Айде, Айде, неизвинено. ама тя наистина сега ще се обади на директорката. И аз какво да направя? Неизвинено. На директорката не мисля, ама на класната може и да се обади. И кой ще направиш обскач? Ванка, много си глава, Ванка! Вчера влиза в история и пуска Пинко розовата пантера. Ванка, много си глава. Кръстю, Да. в началото на часа викам, оная влезна ли и тя вика, оная е тука. Аз викам, аз да играем Рейнбоу и тя ще дам аз си Рейнбоу. Но той им, брат, грифа ми часовете, брат. Брат, аз пращах на някакви... Да, информирах директора на училището за вашето поведение. Левка, Иво! Ивца! Насрахме, влизай в Риенски. Били сме в Риенски.